Възможно ли е България да освои тази голяма сума, която е предвидена за иновации и научни изследвания по оперативната програма? Възможно е, но не е лесно. В смисъл? В смисъл, че отново трудността е в мобилизиране на капацитета, разбира се. Качествени разбира проекти се. Трябва. Да, да, да. Има ли такива ваши наблюдения? За целта трябва да се обяви програмата. Аз знам, че има очаквания за такива. Участието в проекти е една сложна процедура. Тя отразява традицията на изграждане на научния потенциал и възможностите за иновации в областта на участие в европейските програми. Българската научна колегия изгради през годините много сериозен капацитет, което се потвърждава от успешните участия в рамковите програми, 6-та рамкова програма, 7-та рамкова програма и стартиралата преди години програма Хоризонт 2020. Програмата Хоризонт 2020 е следващ етап в финансирането на проекти от Европейската комисия. Решението за промяна на името отразява и тенденции за по-голяма устойчивост на изследванията, насочени към тяхната реализация в един последващ период. Последващ на кое? Последващ на периода, в който се финансира проекта. По програмата могат да кандидатстват на практика всички колективи, екипи, които имат предмет на дейност научни изследвания и иновации, както от университетите, така и от академиите, също така и от много високотехнологични фирми в пълния профил от малки и средни предприятия до някои от големите предприятия. Така че програмата е силно отворена и в същото време трябва да отбележим, че изискванията за успех са много високи. Нищо не можем да кажем за изискванията по оперативната програма, затова защото официално няма подготвени документи. Затова колко трудно се постига успех при кандидатстване по европейски програми, можем да съдиме от така нареченото съотношение на успешните проекти спрямо подадените. За различни програми то варира от 1 към 6 до 1 към 20. Програмата е отворена миналата година, така че ние имаме вече един сериозен период на действащи конкурси и първи успехи. В частност мога да споделя, че Института по информационни и комуникационни технологии в момента участва в 5 действащи проекта по програмата Хоризонт 2020, което ни оценяваме като един много сериозен резултат. Много отдавна няма проекти в европейските програми, които са целево насочени към България. Българските учени се състезават и конкурират наравно с всички останали учени в Европа. По тази причина е много висок резултат, когато ние успееме. В момента с особено висок статут и очаквания е проекта за изграждане на Център за върхови постижения, финансиран от програмата за партньорство или тиминг по Хоризонт 2020. Тази програма реализира проектите на 2 етапа. Ние бяхме успешни и получихме финансиране за първия етап, което означава, че от близо 200 проекта ние бяхме един от 30-те и един проекта финансирани на първия етап. Центъра се изгражда в партньорство. С кого? Между Института по информационни и комуникационни технологии, Института по математика на БАН и 4 института от Техническия университет в Виена. Това е проект за Център за върхови постижения. Това означава, че той има комплексни цели. В момента е в процес на подготовка документацията за подаване на проекта за неговия втори съществен или същностен етап. Проектът е в областта на математическото моделиране и съвместните пресмятания. Да.
което означава, че колектива работи много активно по формулировка на задачите. Но задачите са такива, че те трябва да доведат до много съществени резултати за следващите 10 години. Няма изискван процент на млади учени, но това е желан. И ако говорим за реални резултати от работа по проекта, това е, че ние очакваме да можем да назначиме млади учени, обхващайки както хора, които те първо ще кандидатстват за докторантура или придоци, така и докторанти, така и постдоци, така и млади учени, току-що излезли от ерата на постдока, но пълни с енергия. Така че това е реалният капацитет, който ние ще градим в рамките на тези проекти.